Здравейте, дами и господа, това съм аз, BG Romantic Friend, и днес съм с моят добър приятел The Best BG. Така, сега ми плати едно нещо, за да му направя една рекламация. Сега ще ви покажа... Съм ти платил? Тихо е. Така, сега ще ви покажа неговия канал, ето го. Само да дръпна това. Покажи клипа с CSGO. Ето го, The Best BG. Покажи клипа с CSGO. Добре, де. И се абонирайте за него. Пише се The Best BG. Вижте го. Мога да го оставя в линка. Може да си го прехвърлиш. Добре. Ние така да се каже, каналите са ни горе-долу общи. Само гледайте какво ги правя. Малко ми лаги, ама няма значение. Защото все пак снимам с Бати хака. Баба хак! Да, през стената. Ама не, защото нали те са наредени по двама и така и... Окей. Така и се абонирайте за него и така каналите да са ни... О, Гоше. Так. Виж, натам. Оле, не. Няма нищо. Окей. И така, абонирайте се, неговите, и той ще направи такъв клип с мен, и неговите абонати ще се абонирате за мен, и моите за него, така да се каже. Вижте какво ги прави машината. С скинове съм повече. Чакай, спирам го. Защото аз сега мисля, че знаеш какво става. Погледна. Така... Така, искам да ви кажа едно нещо. Ще пускам томбулка. Спирам го за малко, извинете. Така, дами и господа, за малко спряхме клипа, извинявайте за това. И сега искам да съобща едно важно нещо, че ако направя 100 абоната и ще ги гледам, първият човек, който напише в клиповете, че ако един човек напише в клиповете окей, що направя 100 абоната, печели оригинална CSGO от Steam, и що направя 500 абоната, правя томбулка за оригинална Minecraft. Когато направя 125 абоната, правя томбулка. Правя томбула за... Това се казва... Чакай! Аз с един мой приятел играе руска рулетка един път. Сам и на клип. Играе руска рулетка. Моята томбулка ще бъде заплатената Minecraft, която е 40 лева там. Моята ще бъде същата. И може да дам GTI 5. Ако имам достатъчно пари. Окей, сега ще спираме клипа, защото малко бързаме и двамата. Така, и не забравяйте. 100 абоната, CSGO от Steam. 500 абоната, Minecraft. До скоро. 125 абоната. Не забравяйте да вземете книгата на Емил Конрад с хаштаг сподели. Само хаштаг сподели. И да се абонирате за ето този човек тук. За последно му показвам акаунта The Best BG. The Best BG. И до скоро. Не, сериозно, до скоро.